Ще ви прочета разказа "Омраза" от първата ми книга "Парченца живот". Зимата бе доста студена. Въпреки че селцето се намираше в котловина, снегът натрупа около 30 см. Точно покрай нашата къща духаше и много силен вятър. Мислех си, че до утре сутринта ще натрупа още повече. Живеехме тук, на върха на хълма, от 6 години. Когато вдигнах поглед нагоре, виждах безкрайни борови гори. Обичам гората. Живея тук със сина си Павел. Той е на 10 години. С майка му се разделихме и ние двамата се преместихме тук. Раздялата ни беше тежка и за нея тя беше виновна. Омъжи се веднага след раздялата. Може би така е по-добре. Вече не се разбирахме, а сме заедно още от деца. Тя е моята първа и единствена любов. Синът ми Павел имаше нейните очи. Посещава ни 2 пъти годишно, задължително на рождения ден на детето. Павел я приема, но е някак сдържан. Аз работя в едно малко павилионче в центъра на селцето. Правя закуски, банички, понички, гевреци, козуначета, кифли. Наеха ме миналата година и съм доволен. Заплащането е добро, а имам свободно време. Работя от 3 часа през нощта до 9-10 сутринта. Зависи от поръчките. През останалото време съм с сина си. Сега е в зимна ваканция, до края на януари, и е доволен. Вчера се борихме в снега. Станал е по-силен, висок е вече към 1,50 м. Обещах му утре да направим снежен човек и той много се зарадва. Събудих се рано на другия ден. Направих си кафе и излязох на терасата. Гледах как слънцето се показва и зад планината. Боровите иглички блестяха на слънчевата светлина. Днес щеше да е хубав ден. Павел стана малко по-късно. Косата му стърчеше на всички страни. Гледаше с присвити очи и малко виновно. Явно е стоял до късно пред компютъра. Беше се увлякал по някаква нова военна игра. Добро утро, татко. Добро утро, сине. Ще закусваме ли? Аз искам течен шоколад. Добре, сега ще ти намажа няколко филийки. Ти се облечи. Почти стигнал до вратата, Павел изстреля. Намерих шапка за снежния човек. Така ли? Да, отговори ми ентусиазиран. Твой каскет, който отдавна не си носил. Намерих го вчера в един кашон в килера. Когато по-късно излязахме на двора, слънцето ни посрещна весело, независимо от парещия студ. Павел бе обул апрески и облякал дебелата си грейка. В едната си ръка носеше стария ми каскет, а в другата голям морков. За нос. И двамата имахме широки скиорски ръкавици. Купих ги миналата зима от един пазар. Оказаха се удачна покупка. Освен много здрави, бяха и топли. Докато аз се мъчих с голямата снежна топка, която се поставя най-отдолу, Павел правеше средната и свърши малко преди мен. Снегът беше мокър и лесно ставаше на топки. Принципът на правенето на снежен човек е прост. Правех малка топка, после я търкалях по земята, докато станеше голям. С почуда установих, че моята е станала почти метър висока. Павел вече ме чакаше с неговата топка в ръце. Изглеждаше около половин метър и добре оформена. Хич не те бива, баща ми, усмихваше се хитро Павел. Добре, не мрънкай. Сега започвам главата, татко. Добре, аз ще вляза вътре да взема копчета, че забравихме за очите. Когато ги взех и погледнах навън, видях, че Павел вече е поставил главата. Фигурката се извършяваше над него и ми се стори дебела. Имаше нещо не както трябва във видяното, но не знаех какво. Излязах навън. Павел вече му слагаше каскета и се кискаше. Виж, прилича на теб. Ей, малкя, престани. Престорих се на ядоса, но вътрешно се смеех. Наистина изглеждаше комично.
Сложихме 2 копчета за очи и голям морков за нос. Стори ми се гротеска фигура на снежния човек. Павел донесе 2 разчленени клонки и ги заби отстрани като ръце. Изглежда съвсем жив, отбеляза лукаво момчето. Глупости, казах, въпреки че аз мислех същото. Татко, голям ли съм аз за такива работи? Бузите на Павел леко променяха. Не бих казал, момчето ми. Щом се забавляваш, значи всичко е наред. Аз какво да кажа? Много по-възрастен съм от теб. Павел се засмя. Прибрахме си и хапнахме набързо. Легнахме да си подремнем, защото през нощта ме чакаше работа. Павел остана да гледа телевизия. Събудих се с вик. Пот обливаше цялото ми тяло. Погледнах часовника на стената. 2:05. Значи съм станал 20 минути по-рано. Явно съм сънувал кошмар. Спомням си само, че и Павел се мяркаше. Отидох до стаята му и леко открехнах вратата. Спеше на една страна и пак беше бутнал възглавницата си на пода. Въздъхнах облегчен. Мразя нощната работа. Нужни ми бяха 15 минути, за да се облека, да измия зъбите си, да сложа шапката и да изляза. Навън беше много студено, но не валеше сняг. Небето си нееше чисто, без облаци. Виждаха се всички звезди. Снежният човек ме гледаше враждебно. Разтърках очи. Там си стоеш. Враждебно? Откъде ми хрумна? Заключих вратата и тръгнах към външната портичка. Минах покрай снежния човек. Ха! Мислехте за по-малък. Наистина изглеждаше някак по-внушително. Клоните, т.е. ръцете му, имаха много разклонения. Разтърсих глава. Закъснявах за работа. Каскетът беше паднал от главата му. Сложих му го обратно и забързано се отправих към вратата. Тази сутрин работата не ми вървеше. Изгорих една тава с кифлички, а тестото за козунака беше много сухо. 7 сутринта е. Казах на колегата, че си тръгвам по-рано. Той ми кимна. Върнах се към къщи. Бързах, но усещах, че провлачвам краката си. Обземе страх. Не знам защо. Тихо и безлюдно е. Повечето хора още не са станали от леглата си. Отворих портичката и разбрах, че нещо не е наред. Снежният човек го нямаше. Моят каскет лежеше на снега, а до него имаше нещо бяло. Отидох там и го повдигнах. Беше възглавницата на Павел. Погледнах към вратата на къщата. Зееше отворена. Хукнах натам и едва не се спънах на прага. В този момент не мислех. Снежният човек стоеше в коридора и насочваше собствената ми ловна пушка право в лицето ми. Клоните обхващаха стабилно спусъка и приклада на пушката. Под него блестяха копчетата, но не тези, които трябваше да са очите му. Не е възможно. Сънувам, помислих си аз. Снежният човек дръпна спусъка и стреля в главата на мъжа. На стотици километри от селото, майката на Павел извади забодената игла от главата на парцалената кукла. От нея потече алена кръв. Жената се разрида. А Павел в това време мина безшумно зад снежния човек и му махна главата. После взе пушката и я закачи на мястото й. Стъпка топките сняг и прегърна мъртвия си баща. Така стояха, докато слънцето не огря боровата гора. Павел вдигна глава и каза: "Ще си плати, татко." Продължаваше да го прегръща. Габриела усети всичко, което се случва. Студени тръпки полазеха слабото й тяло. Безграничната й омраза предизвика края. Още носеше фамилията Попова, но със смъртта на съпруга си изчезнаха и омразата, срамът, дори и яростта й. Изплува чувството, за което бе забравила отдавна – обичта към детето й. Несъзнателно разбра, че се е мъчила да го забрави и че това страшно я натъжи. Завъртя и се свят и изведнъж краката й се подкосиха. Тя падна на пода в малкия си изпретнат апартамент в Буенос Айрес. Приятелят й Хавиер, който беше наблизо, се уплаши и се опита да я повдигне. Хавиер бе млад мъж с татуировки по цялата горна част на тялото. Завършил художествената академия с отличен, но не рисуваше, зае се с татуиране. Откакто живееха заедно, Габриела не работеше.
Всъщност тя никога не е работила. Нито в България, нито в Аржентина. Имаше нещо загадъчно около тази жена. Видимо на 30 години, но реално наближаваща 45. Някакъв буен вътрешен огън даваше сила и свежест на цялото й тяло. Дали огъня щеше да угасне след жестокото отмъщение, за което си мислеше постоянно. Един ден завари съпруга си с младо гадже в леглото им. Собствената им спалня. Под дяволите. Любовта, която до тогава бе изпитвала, се пръсна на дребни парченца омраза. Отчаяна и разбита от видяното, тя се опита да говори с свекър си, който имаше голямо влияние над сина си. Но това само влоши нещата. Прегръщаше бащата с молби за помощ. Бащата възприе погрешно постъпката й и уви в шепа стегнатото й дупе. Тя изненадано повдигна глава от рамото му. В този момент в стаята влязаха мъжът и 5-годишният ти син. Съпругът ти бързо след видяното поиска развод и пълно попечителство на сина им. Това разби психиката й. След този момент се проточиха дълги периоди, обвити в мъгла. Спомняше си процеса през мигове от просветление и как й отнеха сина. Спомняше си бегло и умручния бой между бившия й мъж и баща му, който завърши с тежки обвинения и от двете страни. Имаше разрешение да посещава детето си 2 пъти годишно. От санаториума за душевно болни, където временно настаниха, съгласуваха визитите така, че да може поне едно от посещенията да съвпадне с рождения ден на сина й. Когато я освободиха от лечебното заведение, тя се постара да отиде възможно по-далеч от изживяното. Тъй като мъжете я харесваха, реши да си използва това свое преимущество. Само след 2 седмици вече летеше за Аржентина, заедно с новия си богат любовник. Знаеше, че Павел ще й липсва, но искаше да започне на чисто сегашния си живот. Някъде по това време се зароди омразата и бързо започна да расте. Мислеше си, че незаслужено обвиниха за виновна, защото тя е преластила дъртия шопар. Никой не проговори за младото момиче в собствената изпълня. Нея топлеше мисълта, че баща и син вече са далеч от нея, измъчваше я понякога от чуждеността на собствения й син. Павел винаги е бил момчето на татко, от което тя малко ревнуваше, но през годините на лечение той се бе отдръпнал прекалено много. Последното посещение в малката им къща премина тягостно. Гледаше вече порасналото си момче и в очите му съзираше резервираност. Сърцето я болеше, защото предчувстваше, че това е последното й посещение. Тогава си обеща, че като отмъсти на бившия си мъж, ще се върне и ще обясни на Павел истината. Събуди се със силни болки в тила. Спомни си, че припадна. Явно при падането се ударила лошо. Опипа тила си и усети засъхнала кръв. От колко време лежи така? Огледа се наоколо. Намираше се в дневната на апартамента. В ръката си държеше дълга игла за плетене, цялата обагрена с кръв. Габриела изкрещя и захвърли иглата далеч от себе си. Иглата отскочи от стената и събори едната колона на уредбата JVC на Хавиер. Хавиер, Хавиер, къде си? Викаше от леглото. И защо иглата е в ръката й? Тя държеше само когато изпадаше в мъгла и омразата й ставаше неуправляема. Изправи се тежко и тръгна към банята. Трябваше да отмие кръвта. Вратата на банята бе полуотворена и когато я бутна, видя приятеля и проснат на пода. Беше чисто гол. Мускулите му се очертаваха на светлината на лампата, а в областта на гениталите му имаше много прободни рани. Локвата от кръв под него и се стори огромна и някак бистра. Габриела не издържа на гледката и припадна. Мъглата я обгърна отново, този път напълно. Изгуби разума си, той нямаше да се върне до края на живота й. Смътно й се привиждаха някакви решетки, все едно пак и в лудницата и фигурата на млад мъж с коса като нейната. Появиха се откъсчлени видения как боткаше само с показалеца си лицето на куклата. Единственото ясно видение за омъгленото й съзнание бе лицето на сина и Павел. Лицето на 10-годишното момче с очи като нейните. Усмихваше се. Мяркаше й се, че я пуснаха от някъде, където и да беше това. Видя, че е в дома си, който бяха платили. Стоеше до входната врата в коридора и не знаеше дали да се съблече якито. Погледна в огледалото пред нея и замръзна. Оттам я гледаше стара, посивяла жена,
с безброй бръчки по лицето. Погледна ръцете си, по тях нямаше месо. С почуда установи, че държи кукла, приличаща на млад мъж. Вдигна я към лицето си и я боцна с показалец. Усети чужда болка. Ненадено се спомни ясно куплет от любимата рок песен, която бе чула още преди на 14 години. Вече не чувам, но знам, че ме викаш. Промълви без глас познатите думи. Лицето й се сви в шепите и заплака. Куклата се търколи в краката й и сълзите над жената намокриха тялото й. Не чу вратата да се отваря, но видя млад мъж, който влизаше в стаята. Очите му бяха като нейните, а на челото му имаше голям червен белег. Той вдигна куклата от земята и погали Габриела по косата. Тя го погледна с влажни очи. Точно така си го бе представила. Усмихна му се, обич изпълни сърцето й. Младия мъж не отвърна на усмивката й. Дойдох да те убия, мамо. Разбираш ли? Не. Тя наистина не разбираше нищо. Съдба, каза Павел, вадейки пистолета изпод сакото си. И омраза. Застреля я в челото. Габриела падна с отворени очи. Обичах те, промълви синът ти. Обичах ви и двамата. Прегърна майка си и заплака.